Отново сме тук, мои мали падалани, за епизод 33 от моята TechKit скромничка поредица. Като за начало ще хапна на пръжала и ще си дръпна ципа на панталона. Така, продължаваме нашето пътешествие на изток, за да намерим каучково дърво. Уоу, там твой... А, вулкан! Хо! Yes. Не, все още не сме намерили каучково дърво, мои млади падалани, но намерихме бая големия вулкан, е така, леко става. Check that shit out. Това, това не е... Той не е висока, просто е някакъв такъв много раз... Те байо! Гледай какъв вулкан, брат. Гледай какъв вулкан, че отиваме при лавата. Някъде после там, като лавата ще направя waypoint. Ще го кръстя вулкан номер едно. Ето е лавата. Това е някакъв нисък сплескан вулкан, такъв. Много е... Много е странен. Добре, ето ще правим waypoint. Вулкан едно. И ще го направим с черно. Защото вулкан е черен. И тук е той waypoint. Ху. А лавата поне тече ли на някъде? Но никъде. Ще си взема обаче малко базалт. Ще ме прощавате, но е много готин материал и мисля да си направя пода с него в къщата. Да, си направя пода с него. Това дърво там? Не, не е каучко. Значи, видя ли каучково, ще го разпознава далече, но също просто не съм видял каучково дърво. Теба йо, коно яро, бака яро. Да, сега ще направя пода с кобълстоун и базалт кобълстоун. Ще бъде good old, yay, all day, кобълстоуни, shit ass, mofo, bitch, fucker. Мисля, че 42 ще ми стигнат, си поръжаваме на изток. Та има гора. Добре. Теба йо. Няма такова гигантско пътешествие заради едното каучково дърво. Съпостен съм сигурен, че ми някъде много по-близо до къщата ми, ама аз нали съм умен. Трябва да почна някакво масивно път. What the fuck? What the fuck? Кво е това? What the fuck? Окей. Кво под дяволите е това? Уоу. За пръв път имаме там, като се зареди. За кута... Много... Кладенец? Уоу! Има ли нещо отдолу? What the fuck? What the fuck? What the fuck, зомбита? Ева ти странната работа. О, шит. Моля, момчета. Снимам работа тука при вас. Какво ми се мешате са в нещата тук? Сега трябва да си намеря някакъв изход навън. Ще прокопая от тука и нагоре. Окей. Това е... Сериозно, това е много странен кладенец. Вие намирали ли сте такъв мега рандъм кладенец?
Оу. Добре, продължава се стъмва и аз още не съм намерил това, което ми трябва. Смея да кажа, че в момента приключението ми на изток е... Чай вие на колко се отдалечавам. 6 метра. Приключението ми на изток е в момента доста безплодно, освен това е... О! Йес! Е, това е. Не трябва да говоря преди да съм 100% сигурен. Там има лава. А това, което ми трябва е ето тук. Сега ще сложа така факлички и почвам да чупя фиданките, защото ми трябва поне една фиданка да падне. Просто ми трябват те фиданки. Ау, ес! Още една амулета, още една поне. Искам да почна да се развивам в текит като хората, нормално и хубаво. И на феновете да им е хубаво, на младите падалани. Аре, бе! Две фиданки. Ху. Това ще го оставя. И сега... пътешествието ни е обратно към къщата. През зомбита, скелети и паяци и усещам, че няма да оживея много време. Ако умра... ще бъде много неприятно! Умри, копеле, мръсно! Добре. Убивам паяка и дим да ме няма. Тук при странния кладенец ще минем. Чао! Ух! Не щеш да тичаш, аре тичай, я така, yes. Тичай! Тичай, момче, 560 метра остава до вкъщи. Тичай като вятъра, о, там има много скелети, това не ми харесва. Но ти тичай като вятъра, о, не спири да тичаш. Не спири да тичаш, бе, тъп. Не знам, в момента не тичам. Ес, тичай като вятъра, тичай като вятъра по вулкана. Не обичам да се разхождам, когато е тъмно, защото искат да ме убият разни копелета, мръсни, гадни, шибани, путки, майни, няма да се цензурирам, това са си моите клипове. Сори, братленца, да се скрия ли тук, какво ме бие? Нищо не ме бие. Бягай, бягай! Бягай и дим да те няма. О, шит. О, шит. Ху, ху. Паяците ме дебнат. Искат да ме ебнат. И това май вече ще го направят. Не искам, не искам да умирам. Аз съм сам срещу трима паяка, но аз съм Айзак Кларк, кучки. Гай, мърфака. Yes! Дали не съм мощна? Не, тук е странната планина, бе, тя наистина била много странна, бе. I wasn't aware! Тук има цяло, воу. Воу! Shit ass, motherfucker! Няма да ме убиеш! Няма да ме убиеш, жалкар! Добре, значи аз все пак ще се оглеждам така хубаво. Мисля, че ще е много добре да ми се възвърне кръвта на повечко. Няма да минавам през ния скелети. Добре, че не смених на хард, че ако бях са на хард, тия ще... О, шит, ти се е бърш с мене. Да. Фора, къде да умра? Криперите или... О, шит.
Тичай, тичай, момче! Фак! Не, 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 не. Тичаш. Тичаш към къщи, влизаш вътре. И не се занимаваш с глупости. О, шит, мен. Представят ме скелети. Майка ви стара. Добре, вече мога да си отдъхна, защото... Пати работата... То. Ти се преследват ли нещо? Не. Хубаво, май мога да преспя. Не мога да преспя, хубаво. Кой ме... Аре бе. Кой ме преследва? А? Ей! Ело бе. Ох, майка ти. Умри, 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 умри. Умри бе! И чекелеш смотан, значи. Ху. Сега ще ги избия с пък. Слънцето е! Така! Хо-хо! Отмъщението на ситите, кучко. Тъй! Това, което трябва да направя сега е да си модифицирам майне липсте поден. С две думи си обработвам пода. Обаче трябва да си направя трябва да си направя трионче. Добре. За сега ще е опа. За сега ще е железно. А и ще правим нещата. Тъй. И ще ги оправим нещата. Къщата вече ще почне да заприличва на нещо... нещо по-качествено. И... тука... ху. Тук го правя така, слагам пак това и слагаме... the door. Така. Сега... режа... 16 кобълстон ги режа. Е, what the fuck е? С това само вълна ли мога да... Bitch! You just made me mad. Не мога да си направя нищо в момента. Добре, дишам. Значи се връщам в мината. Да копая. И какво да направя? Не знаех, че шибаният трион железния реже само вълна. Ба ти аутовия... Овче ще се върнаш, взема стъклото поне. Бах ти нещо, човек. Направо ми е да се гръмна. Направо ми е да се гръмна! Защо ми да се гръмна? Който знае отговора да напише коментар. Защо на Доги му иде да се гръмне? Добре, взимам стъклата и ще се чуем в следващия епизод.